зад мен точно се намира подособена шатра за измиране на крилно налягане в топлите юшки дни в град Русе. Искам да попитам защо тези служители, които мерят крилното налягане, измерват само избирателно, а не който се чувства недобре и който желая да му бъде измерен. Днес в 11 часа аз минах по Кайпунто и най-отчиво попитах дамите, може ли да ми се измери кръвното налягане. Те попитаха какво ми е. Аз казах за момента нищо, но в тази топла, на този топъл ден движа се из града постоянно, защото работата ми е такава и пожелах да видя какво ми е кръвното налягане, защото са потвърдени. Те ми отговориха, кръвното налягане се измерва от личния лекар. Аз отминах, но после се върна втори път, за да ги попитам защо все пак вие ми пожелахте да ми измерите кръвно. Те ми казаха така, кръвното налягане се измерва от личния лекар и сутрин, като сте хипертоник, не си ли го мерите вкъщи. Аз казах да, аз го измервам вкъщи, но сега е вече 11-12 часа на обяд, аз съм на работа, нямам в себе си апарат за кръвно налягане и мен ме интересува все пак какво ми е кръвното в момента. Вие само за лежащо болни ли сте тук или сте назначени за да измерят на всички, който се желая кръвното налягане. Така за втори път бях отпратен с думите, че се държа арогантно. Въпросът ми към кмета е за какво служи тази обособена шатра за измерване на налягане или евентуално раздаване на вода. Стоят 4 или 6 дами, няма някаква опашка или навалица и не виждам с какво аз ги провокирам и така. Аз самия пожелах това нещо да бъде свършено от тях, защото за това да се отива. Това имам да кажа.